Мастер мой няма да остана в нужда. На зелени води ще ме успокоява. Пред тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Може ме представя пътеки. Заради името си. Да, глубината на нашата сенка. Моля, няма да се оплаши от зло. Защото ти си свете. Твоя жизнен, твоята вера. Тебе изкушава. Приготвяш ръкежа пред мен. Присъствието на моите неприятели. Помогнал си с мира живота ми. Чашата ми се прилива. Наистина много си милостен е средно. Пресечи ми живота ми. Давай, Терей, спирам ти си. Просто да бъде благословен. Бог ни обича, елате в църква. Той отиде за вас за всеки един от кръста. Той е създаден на пето и семето. Заради да сте оправдани ние, чрез Неговата кръв ние да бъдем оправдани, да отмахнем от нас срама. Ето ние трябва да повярваме в Него и да го почитаме, да отиваме на църквата. We've invited us all in, even though there's 20 of us. Invited us all in. Моите ви благодаря. Благодарим ти за всичко, Боже. Моля ти оставата част в общение. Бъди с нас и ти. За силите татко, благодарим ти за присъствието. Благодарим ти за това некарно татко, сила върху нас. Боже, благодарим ти за това чудесен известие, който чрез децата ти го направи Исус. За това, както каза Твоето слово, изстрелете децата